Тинчек. Имате доставка на лавабер с вкусна лиша. Оля, много си сладка. Много си хубава днес. Така, мама не е пробвала най-новия лавабер. Forest Fruits, диня и разбери. Ще ги разбереш ли? Разбирам ги вече. Това е най-вкусният лавабер, който аз съм пила някога. Каже, пробвай първо този. Лесно се отваря. Трябва да го пробваш и да му дадеш оценка от 1 до 10, ама без да лъжеш и да не я преувеличаваш само защото съм ти дъщеря. Гарет? Не си го сготвила ти. Oh, that was really nice. Има ли вкусна лиша? Има вкусна боровинка. Да, виж има. Модела 9. Това е най-вкусният лавабер правен някога. Ставам на сън, ходя до хладилника, мама макерим. Да екс на един лавабер и да се върне. Следващата сутрин просто шишенци поседи до леглото ми и аз не си спомням, че съм станала въобще. Аз съм намбулствам за него. It's crazy. It is. До леглото вечер. Ще ги пукам прекалено много, трябва да ги пестя. Поне се хидратираш. О май гаш, това има вкус на детство. Знаеш ли, че са много хубави смесени също? О! Искаш ли да ги смесим? Да. Ако този е 9, този трябва да е 9. Айде! Oh, very nice fusion. Да. Пишете в коментарите, ако вече сте пробвали комбинацията между двата нови фрути с лавабера. Този е по-сладък. Няма захар, аз знам, че ти не ядеш захар. Искам да прочетеш етикета и да кажеш нещо дали те съмнява. Какво разбрахме? Витамини, минерали, без изкуствени отсветители. Даваш ли ми да го пия това? Бих си го купила в било. Би ли го дала на своето дете? И на трите. Thanks, mom.